Аз съм Радостинка Лакавска и съм приета в гимназията с специалност контрол и качество на храни и напитки. Тази гимназия ми беше първа в списъка за кандидатстване. Бях много щастлива, когато разбрах, че съм с най-големият бал. Вълнувам се от тази специалност. Избрах я, защото ми беше интересна и искам да науча повече за храните и да проверявам тяхното качество. Аз съм Радост Чепишева и избрах да уча биотехнология. Избрах тази специалност, защото според мен има бъдеще и много обичам биология и химия. Искам да работя в лаборатория и да съм биотехнолог, защото искам да намеря специален продукт, който да помага на хората. Аз съм Никола Родозова и избрах да уча технологичен и микробиологичен контрол. Избрах това училище, защото има съвременна база, модерни класни стаи и ще правим експерименти в лаборатории. Тук ще получа знания, за да създам моя козметична линия.